И какво става, хора? Аз съм Кътвеги, днес ще играем Майнкрафт. Да, както виждате, още сме на селото. Опа! Май започва да се стъмнява. И ето дето направих къщата. Гетите за двете порти. Едната е прикрепена, другата не. Никой няма да влезе. Защото има пароли. Да, и ще легнем да спим, защото беше тъмно и знаете, че съм на малка къща, но без да се избрах с нея. И сега ще сме с нея. Опа. Сега не ми трябва за ядене, сега ще ми трябва за биене. Да ги убия. Ще ми трябва също. Да, ето порки. Събирам храна за това. И после ще има и камъни. Всичко ще вземем. Но да намеря онзи паяк. Мам! И ето, убихме го. Станахме 8 лево. Там, то пак било друго. Докато намерим животни, нещо да убием, ще ви разкажа, че с Любопровиги вчера снимахме клип. После първо се скарахме с нашите приятели, после казах на Любо да дойдем да играем Майнкрафт. Той се съгласи. Той ще направи епизода, дето сега аз почвам трети епизод. Виждате, че ми показва свързано с Кава 23. Не знам защо. Ето ме порки. Скоро ще убия овцата, защото да, така. Убия първо тях. И сега отиваме и да убием и прасето, защото първото прасе не ни даде месо, а ще видим това дали ще ни даде. Ето две пържолки, трябва да се поизпекат. Там виждам нещо. Опа. Кокошка. Добре. Какъв път ще бъде? Пак 11 минути. Да. От първия път. Две пирамида. Кравичка. Добре. Опа. Загубихме се. Май не сме, защото сега ще побягаме малко. Хоп. Раз, два, три. Оп. Трябва да убием първо количката. Станахме почти 9 левел. Сега отиваме да сманерим къща, защото по-далече от това няма да ходим никъде. Защото ще се загубим. И ще се загубим после. И сега вече май се загубихме. Не знам дали се загубихме, но
Не сме. Е, там е селото, вижда се голямата, хубавата гледка. Оп. Ядахме се. Сега отиваме да какво? Да съберем малко камък, после този камък ще ни трябва. Тук има някакъв портал, сега ще го видим. Ето влязахме в големия портал. Ще скипнем за малко. И върнахме се, хора. Сега. От какво умерах? Не. Къде са айтемите ми? Не, това трябва да ги правя. Добре, ще. Не мислех, че ще го кажа. Трябва пак да почвам всичко. Но има някои неща в честа, дето само да обера въглищата. Малко кабел да съберем, че
път ще бъде още 12 минути за вас, защото малко не говорих. Извинете, че чувате тези неща, но просто не искам да стъпвам. Но какво да направя? Това е живота. Сега, тази лава искам да я махнем от тук. Дървената кепа. Да се маха. И това беше хора от мене. Аз съм Кръвели и чао.